Първо искам да се извиня на всички хора в Египет, че без да искам им спрях интернета. В Египет съм чувал, че под вода има много интересни кораби, пиратски кораби. И се гмуркам и гледаме такъв кабел. И на него пише "не пипай". Викам, как така да не пипна? Аз ако не пипна, кой? От малък, от дете още не харесвам, когато някой ми каже "не прави това". Излязах, нали, и взех клещи и почнах да го режа така по-малко. Отне ми около ден-два под вода. И тогава и лошо ми стана, ама си държа на това да си видя какво ще стане, ако, нали, го срежа. И го срязах и излязах навънка да видя нещо, дали се е променило, и нищо. Някакви хора просто тичаха и крещяха: "Нямаме порно, нямаме връзка със света". Викам, каква връзка със света, какво става тук? И просто си се върнах в България и тогава разбрах, че всъщност в Египет няма интернет, за което може би съм виновен аз. За което наистина се извинявам на всички хора в Египет. Баща ми имаше възможност да ме прати на екскурзия в Курск. В подводницата имам предвид. И гледам, на люка отгоре пише "не отваряй". Викам, защо да не отварям? Какво пък толкова може да се случи? Едва го отворих и така ме поля вода. И така изплувах нагоре, но подводницата пък слезе надолу и там се смачка, нали? Там не се гордея с тази случка, не се гордея много, но пък беше любопитно. Майка ми казваше: "Не пипай котлона, защото е опасно". Какво пък толкова опасно има на котлона? И си сложих мъничката ръчичка на котлона и тя залепна. И това ми се стори симпатично. Така разбрах костната система, видях къде са сухожилията в ръката. След това започнах да ходя на библиотека, за да мога да си удовлетворявам любопитството. Там обаче има надпис "Моля, пазете тишина". Чудех се защо трябва да е тихо. Според мен, човек, когато чете, трябва да има музика. По онова време много харесвах рап. It's about my persona. Ain't nothing like a man that can do what he wanna. Ain't nothing like a man that you knew on the corner. Seen come up and fuck up the owner. Seen throw up Westside California. Дум, спиро, сперо. Извинявайте, не влизайте в тревата. Виждате, че има табелка "не гази тревата". Не дейте така. Идиоти всякакви. От малък майка ми казваше да не си бъркам в очите. И това непрекъснато ме дразнало. Защо да не си бъркам в очите, като е толкова приятно?